И към политическите реакции. Според опозицията, хаосът в земеделието у нас се задълбочава, но според управляващите диалог има. Какви са коментарите на протестите от парламента, ще разберем от Наталя Герджикова. Добър ден. От кулоарите на парламента лидерът на БСП Корнелия Нинова поиска Народното събрание да отмени решението си, с което вдигна забраната за внос от Украина. Настояват повторната забрана да включва зърнени култури, мляко, месо, мед, плодове и зеленчуци и да бъде безсрочна на този етап. От Продължаваме промяната, Демократична България заявиха, че протестиращите са в диалог с правителството и решения на проблемите се намират. От ГЕРБ и ДПС поздравиха кабинета за вчерашната среща на земеделските производители с правителството и взетите решения на нея, а от партията на Бойко Борисов заявиха, че ако има нужда от законодателни промени в сектора, са готови да реагират. Хаоса в сектор земеделие се задълбочава. Няма конкретни решения, има недоволство сред земеделците, има опит да ги настройват едни срещу други. Тази агония не може да продължава дълго. Очевидно е, че европейските лидери започват да поумняват, докато управляващите в България обратно да оглупяват все повече. Виждаме, че има диалог между заинтересованите страни и премиера Денков и че диалога почва да произвежда някакви решения. Това е правилният път. От ден първи ги моля да седнат да преговарят. Вчера го направиха, днес няма задръствания в София и се надявам правителството да си доведе до край преговор. Има пълната ни подкрепа като парламентарна група, ако трябват законови промени. Всеки има право да прави своята политика. ДПС каквото има го гласува вече. Поздравявам правителството, че вчера се разбраха и достигнаха до разумни решения и двете страни. Надявам се каквото има да доизчистят, днеска да бъде подписано.